Александър Иванов, ставен категория 38, татами 2. Татами 1 да излизат в категория 40 кг. Фрънде Въставен, Пишмишова, Бони Спортове, Панагюрище. Да имат готовност Нели Гешева, Стара Загора, Иляна Димитрова, Ставен. Победител Иванов и Линден София. Филипов, ЦСКА, Георги Радне, Ставен, категория 55. Да се готвят Кнежевич, Сърбия, Виктор Геров, Кодокан, категория 66, следваща среща. Победител Фръндева, Ставен. Да излизат Нели Гешева, Стара Загора, Иляна Димитрова, Ставен. Да имат готовност Красимира Велева и Линден, Вяра Михайлова, Спартак Пловдив. Победител Белчев, Кодокан.